Ай, стига толкова! Някой друг иска ли? Няма други такива. Свалите каската сега. Не бе, слагай маската. Дайте по боксерки само. Пази телефона. Без да Абе ти един пуши го целен, ще е здраво. Ау! да секва там цели. Покрай главата. Ударих, че ме здрава в главата. Аре бе, Дейва. На помпите са яко, да. Да бе, май. Стреляй ти по два бързи, бе. Ау! Това по-точно вече, това. Добре, много ти гледате, цеци майна. Той ще стреля с лъвата. Не пуша. Добре. Всичко Оле. Пробвай се на руска рулетка, бе. Това нормална рулетка. Просто на серия, бе, май. Дай по 5, бе. Да, направи по 2. Добре, искаш и серия по 3 пъти. Ай, по 3, ай. Ние искаме, ай, бро. Публиката! Ма силно, бързо такова. Публиката е доволна, пак! Добре, айде, бе. Аре да го оцелим днес къде. Ще играем ли? Ние трябваше там да идем, по-интересно. Това чест не му вкарваме. Един път удрява, бе. Ти вече тази дойде пиян, майна, добре се. Ау! Айде бе, маската ви чисти още. Ау! Дай в маската, хедшот. Ще се гледа маската. Ти върши ни игра. Ау! Сърцето! Това беше сърцето. Ай, тя по 10 бързи. Ай, по 10 бързи. Дай да отката, ай. Докато ти свърша. Добре, колко патрона имаш, бе? Аз нямам вече. Някой има ли, бе? Какво те е останало по тере? Искаш един пълнител си разделим и да го изпукаме целия. Ние искаме. Да, бе, по 500. Дай един пълнител.